Дени, айде, Дени, какво се разбрахме? Дай палко по-назад, за човек, Дени! Айде, Дени, пас! Какво си връщай? Привърца да няма удар! Ники, тихо, Ники, тихо! Коси. Дени, айде да се движим, Дени! Ми те паскам, Николай! Да, браво, Вики! Бахай, там не лъжи! Браво, Мите! Викторе, там не са лъжи! Пояде, на първа града да стани! Стой там, Бояне! Викторе, човек си зими също, не няма свободни! Айде по-бързо ориентирай! Дай всеки от човека да стане! Пред него, Викторе! Пред него! Пред него! Дени, да я вземем! Айде, Дени! Добре. Топката, Дени! Топката, Дени! Браво, Коси! Баба сте! Браво, Коси! Викторе! Викторе, Коси! Добре, какво прави? Аз ще да играем. Няма значение да играем. Утре пак ще играем. Ние да играем на победата. На правилната игра си осигурихме място за утрешния ден в финала. Коси първи, събери Бояне. Спокоен. Той е пас да не минава. Аз имам турнир. Кой е отбор? Идаме да се пробваме. Че са не били Черномори. Ти Черномори са най-добрите. Са най-добрите не само в Матурно. Те са най-добрите в целия окръг. Такава Варна. Български, който може деца имат всичко избрахме. Ние имаме да играти си отлично. Няма значение как това. Ай, Виктор, бърна! Искам да видя хъс. Да я взем топката. Да им вкараме един-два гола за топката. Ти идва тук и си ми се прекрасно. Просто е Бояне. Не си я вземи, снимай два, снимай. Добре, браво. Двама сте. Добре, рай Бояне. Браво. Дани, идвай. Връщай, Бояне, връщай. Връщай, Вики. На място на Дени. Димире, излез се Димир по-рано. Дени. Ако искаш, ще е близо до Митко играй, като на парател, близо до Митко. Ники! Бояне, не мая гърба, Вики, пред човека! Подвинете си защита на двамата си, Николай. Дани ще играе една идея по-напред, айде. Коси, айде, Дани! Дани, да търсим топката! Викторе! Къде виж, къде си там, къде отиваш? Ти му е леко, бе. Ти му е леко, моя Дани. Добре, добре. Дани, добре ли си? Сега ето да го намерим. Сега да го измием. Раната. Не е ти интересно ли? Как ще е добре? Виж, ще се разбирай. Се. Айде, отивай си. Тик със човек. Чакай, стоп. Виктор. Ето е размяната. Ники бавно. Играй. Добре, подготвени сте. Добре. Ти си. Айде, Дани. Добре, Дани. Добре ми те, добре ми те, добре. Сега имаш Коси, Коси, Коси! Викторе, гърба! Добре, Ники, браво! Ники, можем ли, добре ли си? Коси в краката, Коси в краката! Ай, Викторе! Коси в краката е първен съвсем друг човек! Ако ти пуснеш, можеш ли? Ай, Тама сте! Топката, Ники! Браво, Ники! Дани, айде, взимай! Добре.
Ми те, къде ти казах, Митко, отивай за центъра, Димитре. Ники, натисни го, айде. Браво, Митко! Ми те още отвори. Ти си Бояна, ще идем. Дани, да помогнем на Ники. Пони го, Дани. Айде, Митко, Ники, излизай. Добре, Бояне. Добре. Видя ли като стоиш на центъра как се освобождават пространството? Не си връщай, стой тук. Търси празното пространство, не дей гледай да си близо от тях, далеко от тях. Ти иска. Даниела към мене, Даниела към мене, до мене ела. Мите, движим се! Боси, няма такова да стане там! Викторе, помагай му! Никой, там Виктор! Тръгвай, бе! Никой, тръгвай, бе! Викторе, защо? Защо го остави, бе? Не го оставя да се обръща, дете! Бояне, връщай, Бояне! Дани, айде, Дани! Митко! Добре, Дани, добре! Банко! Смяна! Ники! Смяна! Помагаш на Николаева в защита. Играй от ляво. Да, от ляво. Ай, друга не ела. Филип, почивка. Чай. Ела! Ники, браво! Браво! Айде сега да му. Ела! Крис, ела, Крис! Дани, бе! Абе, ела до мене! Ей, тук е пърси, бе! Ела до мене! Банко, помагай! Ти си Коси! Коси, бий го! Бей, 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 бей! Добре, притопка си! Много лесно! Връщай! Банко, правилен пас! Добре! Коси, али Коси! Коси, до край, бе! Ти бият. Всеки със човек да ни изсърваме противника. Точно така, Ванко! Точно така, Ванко! Ники! Играй с... Ето го напред, напред, напред! Не допускаме размяна това! Не даме, Филипе! Абе, ей, Филип! Банко, да я вземем! Ей, Филип! Ей, Банко! Митко на центъра е нападател и се връща, а ти стоиш и гледаш! На спринт да си я вземем, като я объркаме! Айде! Бързай, го-го! По-бързо! Бързай! Банко! Първо защита, после атака! Айде! Вики, на центъра! Дай напред! Не там! Викторе, аре, Викторе! Дай напред! Банко! Ей, добре, това е Вики! Вики! Не дай да пускаш зад гърба ти, човек! Да. Давай. Дани! Ако първи! Гърба, Филип, да не те лъжи! Кой ще иска центъра? Дай, бързо, го-го! Хайде, го-го имаш! Още към Филип! Към Филип! Ники, бутай назад! Смяна, Дани! Дани! Искам да помагаш да шутува Николай, да ни вкарва да го подзима. Корнер, корнер, корнер! Как корнер? Давайте да играем! Айде, Дани, Дани, айде! Гоше, влизай, търси място, Гоше! Вики, пак се стара, търси места вътре, бе! Да, самичек си, няма никой! Няма значение, искам да бъде гол, искам да бъде правилна игра. Няма как, така ли? Отивай си продължи. Отивай, отивай си продължи. Има ли смисъл да играем? Първи ко... Да. Не да пустиш няма смисъл да играем. Отивай си продължи веднага, айде. Ай, би го, давай!
Паса! Дани, да я вземем пак! Топката, Дани! Взимай, Дани, изпълнява, айде! Виж, Николай! Ники напред! Мите, искам я! Добре, спокойно! Добре. Гого имаш! Спокойно, не си изхвърли, не си изхвърли топката! Ето го, Гого! Айде, Дани! Ставай! Ставай, ставай! И двамата, айде! Смяна, Ванко! Мите! На централен апарат. Искам да се разберете с това, ако ви имате на място на Ванко, айде! Айде, айде! Кой от туалет на отила? Айде, горе говорите! Айде, давай! Ники, давай! Абе, как 4? 6, 7. 8! За нас! Айде, бъде, но сам! Не, това е втори. Време е са сайкуи. Да, сега да пътим за трет. Да? Не знам. Всичко се играе. Саре, Вики, това е удар, градата ти. Искам да я отбавя. Така, по-близко. Чули? Елате го. Айде го, айде го.